И сега, за да опровергаеме твърдението, че в Народното събрание зад мен се случва само политика, една малко по-различна новина. ГЕРБ са си харесали ромската перла Софи Маринова за депутат, дори обмислят да й предложат място в листите си за следващото народно събрание. Тези думи са на Искра Фидосова, депутата от ГЕРБ. Казани къде е на шега, къде може би с известна доза истина в тях. Но е факт, че Софи Маринова беше днес в Народното събрание, за да попее на депутатите по повод Международният ден на ромите. Вижте репортажа. Освен, че представи песента си за Евровизия, Софи Маринова изпълни химна на ромите по повод международният им празник 8 април. За краткия си престой в парламента, Софи Маринова получи покана да се изяви и на политическата сцена на следващите избори. Заради този интерес и крайно време да има и ромски представител в парламента, може би е време и човек като госпожа Маринова да бъде и депутат. Следващото 42-ро народно събрание. Певицата обаче е убедена, че мястото е на музикалната сцена и песента не може да бъде изместена от депутатската банка. Честно казвам, знаете, че аз винаги съм казала, че си има хора за всичко. Аз съм си певица, други си е текстопис, други си е музикант, други си е депутат. Така че мен не ме влечат такива неща. И даже знаете, че ви казвам, не ми давайте много да говоря, не мога да говоря. И само искам да пея, нали? Пуснете да си изпея песента, пък викам, за говоренето си има кой да си говори. Така че, не знам, по този въпрос това мога да отговоря, че си има хора за всичко. Политиката не е твоето място. Не, не е моето и не се чувствам добре. Там. За представянето си в Баку, София Маринова обеща големи изненади.